И здравейте, приятели! Добре дошли на една игра в Roblox. Каза се Draw or Off. Нека да започваме. Аз нека да ви кажа. Принципа на тази игра е, че влизаш и рисуваш. И го, по тема. И избират кой е нарисувал нещото най-грозно. Ето сега ни зарежда Loading Players. Надявам се добре да се чува, надявам се играта добре да се чува. Най-трябва аз да се чувам добре. Вече той е мистер Бръш, мистер Пейнтбръш ни говори. Ето тук може да си го четете, ако знаете английски. Аз съм слаб с английски, ако се затрудня с някоя тема, още ми се пише. Тази избирам. Има 13 секунди да избира. Между другото има емоут съвсем. Това. Планета. Планета. Ще нарисуваме планетата Земя. То на мен ми трябва черно. И започваме. Не знам, що ми е толкова голямо. И ще направим така един континент, остров, още някакъв континент, още остров и още един остров. И това не знам дали прилича на нещо. Ето така ще бъде. Някой между другото беше готов. Чух. Взимаме за отцветявка. Чакай. Това просто ще го махна. Така. Брат, защо? Така. Това е така. Това е така. Това даже е така. И това е така. Ще ми трябва синьо. Така. Сега ще ми трябва някак си така. Ето така. И ще ми трябва бяло. Тия звезди, дали трябва да е жълто. Но мисля, че се получи добре. Добре. Трябва да каже един човек с най-грозната рисунка. Get eliminated. Изгаря от играта. Добре, бих гласувал за това, ама това нищо не е нарисувано. Този път не е чувал за това нещо, дето. Волтингта без рисунка, волтваме най-хубавата рисунка. Според мен е ето това. Кой изгаря? Стази! Той пича друга не беше нарисувал нищо. Сега получаваме всичките по пари. Между другото, аз съм Свердон, вчера 6 видеа, много добре се развиваме. Благодаря ви за голямата подкрепа, 20 и няколко гледания само на едно видео. Вчера буквално почнах. Емили
1,44610 избери. Я да флексваме. The Chose Driving Six. Спанч Боб. Малката гъбка Спанч Боб. Чували ли сте? Защото ако не сте чували, дай ще чуя. Може ли това да го... Не. Нали... Чакай. Дой тук ще бъде. Бръж сайз, не бръж сайз. Той тук ще бъде. Мале, колко е трудно да нарисуваш един прост. В моят случай е правоъгълник, защото малко го нарисувах правоъгъл. Мале, как се усра... Чакай, така. Така, добре, най-накрая ще го направим очички. И така дългия му нос. Ще направим някакви дупки. Краката. Хоризонта. Ехо. Маям 20 секунди. Това нормално ли е? Мале, тук май ще загубя. Много се старая. Мале, но... Брат. О, много зле се представих. Брат е това. Даже и Патрик това нарисува. И той без рисунките. Аз мисля, че това е без рисунка. Ето, брате. Да, как си мислех аз? Изгарям... Тъмното лоби. Възможно е между другото днеска да запишам някаква малка част от Евротрък. Възможно е, но не гарантирам. Аз бях казал в едно видео, че да не очаквате много хора да идват. Вчерашните видеа бяха само с хора, но след видео за обещанието ми. Надявам се да ни ви пречи. Не бях. И забравих да напиша в описанието в едно видео на 99 нощи канала на приятелят ми, но сега мен гледайте. Sigma over escape out. Player chosen drawing is планета. Пак планета! Аз го направих.
Нали колко грозно рисувам. И сега това ще трябва да направим. Един леничко. Това си върниш. И така. И ето така. Ето и ехо. А не такова. Так. Съмбът. Конферент мест. Тази какво подскача? Добре. Нито това е пореза, нито това. Това е много грозно да рисува на планета. Най-много ми харесва тази. Да, това е риба. Изчоси на настри. Между другото, искате ли Skyscrapers? Какво е това? Аз не знам какво е Skyscrapers. Сега ще отпаднете или иначе. Знаеш каквото, тук ще е днескащото видео. Ако ви беше интересно, абонирайте се и дайте лайк. Абонирайте се и дайте лайк. И от мен, чао!